Welcome to Bulgaria! Не, тук сме. Да, аз съм. Вече. Оле. Пожелайте за живота на заложника. Чист път на... там. Добре, Чист път. Не на там. Gangsta shit. 5 килограма захар за компот се е подозрително, не? Добре бе, някой ще ми каже ли кой процесва това лице, дете хили като олигофрен? Едно до колсто. Сега. Ох! Помощ! Помощ! Да бе, мъжката ми много чудо. Виж го. Не. Ти не си добра моето момче, за какво не ми говориш? Умре. Не, ти си тап. Възразявам, отново има да се обърка, никъде не написал, че полицайите се стрелят. Възражението си. Може да се бъде. Няма невъзможни неща, помниш ли миналия път, братлеца, когато си загрещих пишката на оградата? Какво? Тръпнах се около 40 см и тя не се скъса. Що сказал? Разбираш? Що сказал? Ашико, знаеш какво му кажеш него? Ти си мой ангел небесен, ти не е по-обесен. Имаш покопка, като на умряла котка. Спитка, като на разбита вивка. Ти си 20-31. Слушам. Свалям белезниците, а ти освобождаваш колегата ми. Свали му белезниците първо. Ако направи крачка... Ево. Ами, господина, който е върху... Господина и говоря, а стига ми повтаряхте госпожо полицай. Господина, който е върху... Слизи от там, бе! Слизи от таксито ми, бе, момче! Ако се скочиш, не си набрато. Айде. Мислимо. Давайте, Ще те намерим. Мисля го, давайте. 3, 2, 1. Хиляда коня му е колата, сега ще тунигова и жената. Хиляда нощи да не спиме, пачките си да броиме. Ти няма беден и богат. Използвам предишното си казване. Боли ми кол. Ти имаш ли? Имам много ясно, по-голям от твоя дали. Аз съм си напил 10 грама парафин. Как каза? Мислих, че 10 ми... Не беше това е. Не, как го каза? 10 мл парафин. Митко! Само че по различен Знае жарен. много, обаче Грена не продава баня вода, а Милка Рива продава баня вода. Добре, къде снимат Галина още в началото на кариерата ми?
Баня вода! Нали Галина я снима точки в началото на нейната кариера, там в някаква бана там. Аз си казвам вода, баня. Демек да си купиш от Некарифа, как се къпе в ваната и тя дава от нейната там. Това да предикаш като трети. Тежко 50 на жълтона. И от 200 много! Няма да коментирам! В другия път взимай парашут. Да стоплиш ти моето сърце, дай ми да изпуша една цигара, за да забравя кафевите къси. Аз колко ще те чакам да се върнеш, да ме прегърнеш, да стоплиш ти моето сърце. Дай ми да изпуша една цигара, за да забравя за сините очи. Нали са сини макако, не са кафеви са? Кафевите очи.